Виждате ли, ако този аксесуар е леко счупен, ще ви струва стотици долари, за да го замените с нов. Независимо дали вашият слънчев бойлер, резервоар за масло, резервоар за вода, керамичен, пластмасов, метален или неръждаема стомана, ако има дупка, тя може да се поправи. Не е нужно да търсите някой, който да я поправи. Днес ще ви науча на малък трик. Това японско патентовано железно лепило е по-меко от ръката ми. Не очаквах, че след като изсъхне, е по-устойчиво на студ и топлина от електрическото заваряване. Може дори да поправи пролуките на метални автомобили. Това е моето магическо железно лепило. То е меко и лепкаво и е лесно да се защипе, когато е счупено, и има супер пластичност. Стига да се осмелите да му дадете един ден да изсъхне на въздух и да се втвърди. То се осмелява да се втвърди здраво като магнит, независимо дали вашият резервоар за вода, резервоар за масло, бойлер има пукнатини и ръжда, или тръбите ви текат от отворите на радиатора, и различни метални части са повредени. Сега се продава директно от производителя с отстъпка до 40% и можете да го използвате за ремонт с увереност. Дръжте няколко в кутията си за резервни у дома и никога повече няма да се налага да харчите пари за ремонта му.